Hadi kaygıç, kaygıç koç. Thank you.
Ахлаа чөл кичигэрэг үндэстэ сой кичиг. Ахлаа токаш. Фарын Накала бы порим минуты следы жанр. Давай, ошибка! Алло, Варшка, я хорю, Варшка, кашта-кашта.
Постиќе на мауги, дај да лошки кашта кашта. Исто само ви правски и минески ги чекаја, тор вибер, во се што ги чекаја. Чека се кис до бос. Али, 9-8. Ки чека 9-8 специално за бажанаците во си чорома лонги ки си балбало. Старозубовския! Вот так, а где-то рыбка, пускай, вот это, пускай, вот это.
последно само едно, последно. Кому не кажете, бензина? Ти чека попа! Само ние има жена ки мен сута карава. Мене ма ти лук попа, манина. Попа карасна ги, мата се бъде. Последно ти чека се жена. Кото и попа сме ти нервечи. А чрин кумус. Усещам как престава, не разсъждавам, щом те видя, полудявам. Не действам никой, по твоя начин, не ме гледам никой, по твоя начин. Не знам какво да правиш, но ако знам, Yeah!
Ah,
Последна поръчка специално тук е. От село Слънчо и Вромъски. Сума ги са. Не пошава с мъде. Нещо бързо, бързо, тръпато, тръпато, тръпато. О, мангела, да, леко панно, леко сигурно. Съмеш, да, а! За най-малките звезди
След като сега се развива... Фатме, чумила, Фатме, чумила! Али! О! Салат!
Zaya!